В магазина на Боси, освен модела Динго на Зизо, може да намерите и Йети. Този модел винаги съм казала, че ми е изключително любим, изключително на сърце и то защото дори с голямото ми дъщеря вече беше на пазара и моето дете, което сега на 11 години ги е носило и затова винаги това ще ми бъде най-сладкия модел. Много са удобни, много са топли. Искам само да видите колко много вълна има вътре в самата обувка. Показвала съм и друг път видеа с велкро лепенки, за да са по-лесни за обуване от маничките кръченца. Много са гъвкави, много са лекички. Сега само една секунда да ви покажа всъщност колко много се огъва подметката. Вижте ги. Много е лека обувката, с вибран подметка, кожа отвънка, вълна отвътре. Определено любим модел на поколения деца, вече може да се каже, тъй като наистина са много отдавна на пазара. 159 е редовната им цена. Пак казвам, сайта на Bossy.bg имате моята отстъпка с код Слинготека 5%. Някои от моделите на Зизо вече са и намалени, така че може да разгледате на bossy.bg или на място в магазина им град София, улица Зора номер 1, квартал Редут. Чао от мене!